Разликата преди това, че нямаше успешни атаки, най-накрая Кейта, да! 3-1 Давот и Джордан Алио, подаване към Ейджи, който завива мощно в коша на Левски Лукойл. И ето Луис трябва да се пада. Вижте Ейджи как тръгва, дърпа се назад с тази крачка и бележи. Много виртуозно да са само една точка. Някои отворени страви за 3 точки. Изпуснаха гостите, сега снова Ейджи с в матча, обратно, че тук този път обаче е спряна и няма. Прати Васил Борис Войков към секретарската маса, но пък той много бавно, така без почти никакъв. Само една успешна. Доста по-добре. Пропа между 23 и 25 март тук в същата зала. В битката си попаднат в финалната четворка. Първата атака на Талан Ейджи също много продължава. Добре се намества там през Портър, който го натисна с тяло. Срещу Ейджи излаза, което и това говорихме. Смит, Ейджи с дърпане назад. Сияни Чембърс, Димитър Димитров от крилото. И Ейджи ще играе един през Боджино, само че Боджино не спи. Взимам пробата. Ейджи е сам и той ще стреля от 45 градуса и е точен. Трета тройка за Балкан и третата. Това, че в 3 от 4 двубоя Балкан взимаше поне 10 точки от хората от пейката, така че треньор му. Сега пък Яре Вучица не беше готов и страхотна контракция на Балкан, завършеното. Който е успешен. Поредна борба в нападение за Балкан. Ейджи бележи. Има нарушение на Райан Райт. Ще играе се пак един с Луис. Пас към Марин Маринов, който погледна дали е за...
По-сигурни се чувстват. Виждате сега и Талуан Ейджи чак при втория си опит, въпреки че беше срещу двама. И Христов получава минути и вижда се проблема на организацията на играта на Балкан. Единствено Божидар. Димитров, пас към Ейджи, който срещу Ники Георгиев под коша и 70-70 равенство в подпомогна малко отбора на домакините. Страхотна игра тук. Освен всичко друго, Ейджи взима нова борба в нападение и бележи и вече тук клуб Селимир Марино се изтегля назад. Ейджи най-сетне с позитивно отиграване. Отличен пас на Димитър Димитров към Ейджи. Да събере двама защитници при себе си и да намери точния момент в този. Играта вече до края. Ейджи тук. Муски след това си вкарва топката с поредната борба в търси всъщност отбор на Балкан в нападение и ето, че Талуан Ейджи успя да го намери, а именно да пресече рязко с кожа. Това, което си поискахме в началото на матча е факт, само че сега Талуан Ейджи с много хубав пас. Леко, но намира Ейджи. Ейджи тръгва сам и доставя топката в коша на съперника.